В България има над 4000 язовира. Но те са повече от просто точки на картата. Те са мълчаливи водни огледала, в които се отразяват небето, планините и пластовете на една сложна и богата история. Създадени от човешка ръка, те са прекроили пейзажи, но са и погълнали светове. Всеки от тях е паметник на прогреса, но и меланхоличен пазител на спомени, заключени завинаги под спокойната му повърхност. Днес ще се потопим в 5 от тези светове. Ще се изправим пред язовир Кърджали, каменният страж на река Арда. Ще надникнем в язовир Боровица, тайнствената фуния към земните недра. Ще полетим над язовир Въча, Родопският фиорд с плаващите къщи. Ще се докоснем до язовир Жребчево, призрачният спомен за един потопен свят. И ще потърсим язовир Копринка, водната гробница на тракийските царе. 5 спирки от едно пътешествие в дълбините на водата и на паметта. Готови ли сте да започваме? Язовир Кърджали е част от каскадата по река Арда, а самата река е не просто воден поток, а митологичен персонаж. Народните предания разказват легендата за трите сестри – красивата и работлива Арда, хитрата Тунджа и най-голямата – Марица. Прокълнати от родителите си заради вечните им спорове, те се превърнали в реки. Веднъж се обзаложили коя ще стигне първа до морето, но Тунджа измамила сестрите си и тръгнала по-рано. Ядосани, Арда и Марица я проклели пътят й да е криволичещ и труден. Така и станало, но лакатушният път, който Тунджа проправяла, улеснил по-големите й сестри, които я настигнали и задминали. Тази легенда одухотворява реката и нейните живописни меандри, които се вият около язовира, изглеждат като визуално доказателство за нейния буен и лакатушен характер. При язовир Кърджали модерното инженерство и древната митология се срещат по най-впечатляващия начин. Язовирната стена, построена в периода 1957 до 1963 година, е уникално за Балканския полуостров съоръжение. Тя е дъгово-гравитачна, което означава, че нейната изящна и елегантна извивка не е само естетически елемент, а ключова част от конструкцията, която разпределя огромния натиск на водата към скалите от двете страни. Със своите 104 метра височина, тя е третата по височина в България и една от малкото в света, които се извисяват почти директно над градските квартали. Към нейната история се добавя и щипка мистика от времето на Студената война, когато са се носили легенди за строго секретни планове за нейното взривяване в случай на военен конфликт, което би предизвикало вълна, способна да помете Одрин. Далеч от отъпканите туристически маршрути в източните Родопи се крие язовир Боровица, истински скъпоценен камък, пазен в тайна от масовия посетител. Разположен на едноименната река, която е приток на митичната Арда, Боровица е пример за красота, родена от уединението. Неговата основна и единствена цел е да бъде вододайна зона за град Кърджали и околните населени места. Поради тази причина къпането, риболовът и къмпингуването по бреговете му са строго забранени. Именно тази забрана обаче е съхранила неговата девствена чистота и е превърнала района в оазис на спокойствието. Централният визуален и мистичен елемент на язовир Боровица е неговият уникален преливник. За разлика от стандартните стени, тук излишната вода се поглъща от огромна бетонна фуния, издигаща се от дълбините на язовира. Гледката на този шахтов преливник е сюрреалистична и провокира въображението. Той изглежда като портал към друг свят, като гигантска тапа, която пази тайните на водата.
Когато нивото се покачи, водата започва да се излива в гърлото на фунията със страховит тътен, преди да изчезне в тунел, прокопан под планината. Това инженерно решение, макар и напълно практично, придава на мястото неповторима и леко зловеща атмосфера. Липсата на човешка активност е превърнала района на Боровица в истински рай за дивата природа. По поречието на реката и около язовира могат да бъдат наблюдавани изключително редки и защитени видове птици, сред които царски орел, орел-рибар, сокол-скитник и белошипа ветрушка. Пътуването до там е пътешествие назад във времето, през малки селца, където животът тече с друг ритъм. Околностите са осеяни с наследството на древните траки. По скалните масиви край селата Ненково и Дъждовница могат да се видят десетки скални ниши, чието предназначение все още е загадка. Язовир Боровица е ярък пример за съзнателен избор за опазване. Докато други язовири представляват тотална трансформация на средата и активно се използват за отдих, Боровица е оставен да живее свой собствен живот. Той е пример за това как човешката намеса може да създаде нещо ново, а след това да се отдръпне и да го остави да се слее отново с дивата природа, превръщайки го в защитено и почти свещено място. Сгушен в сърцето на западните Родопи, язовир Въча е гледка, която спира дъха. Неговите наситено зелени води прорязват планината като скандинавски фьорд, обграден от стръмни, гъсто залесени склонове. Дълъг близо 17 км, той се вие между скалите, създавайки пейзаж, който изглежда едновременно древен и сътворен от магическа пръчка, както го описват някои пътешественици. Внушението се допълва от мащаба на човешката намеса. Язовирната стена, построена и въведена в експлоатация през 1975 година, е рекордьорът на България. Със своите 145 метра височина, тя е колосално съоръжение, което стои като мълчаливо доказателство за инженерния размах на своето време. Като част от ключовата хидроенергийна каскада Доспат Въча, язовирът има и жизненоважна функция. Той осигурява питейна вода за втория по големина град в България, Пловдив, и напоява плодородните земи на Тракийската низина. Това, което прави Въча наистина уникален, е начинът, по който животът се е адаптирал към новия пейзаж. Най-яркият пример за това са прочутите понтонни къщи. Това не са просто кейове за лодки, а цели плаващи вили, накацали по водната повърхност, като до някой от тях достъпът е възможен единствено с лодка. Гледката на тези уединени домове, полюшващи се леко в прегръдката на планината, е едновременно сюрреалистична и очарователна, показвайки една неочаквана симбиоза между човека и новосъздадената природа. От тук тръгват пътеки към връх Свети Илия, към Бекови скали, откъдето се разкрива цялото сребристо-лентовидно тяло на Въча, оградено от зелени ребра. Лятото топлите ветрове подканят към каяк или бавно плаване с катамаран. Есента багрите на Буковите гори се отразяват, сякаш някой е разлял палитра в езерото. А истинската магия настъпва по залез. Когато слънцето се скрие зад хребетите, водата се сгъстява до мастило, а последните лъчи изрисуват силуета на стената, внушителен мост между човека и планината. Едновременно тих и величествен, язовир Въча доказва, че инженерството и природата могат да бъдат съмишленици, стига да умеем да слушаме шепота на реката под бетона.
на тъмна вода. Скритият храм диша едва. Далечен звън отеква мъгла, шепот на стара тъга. Камбана под вълните звънти, водата пази нечий сън. Във всяка вълна гори. Ако има място в България, където водата пази най-тъжната и същевременно най-красивата тайна, то това е язовир Жребчево. Неговият централен герой не е стената или природата, а една самотна, полуразрушена сграда, която ту се показва над водата, ту изчезва в нея. Потопената църква Свети Иван Рилски. Тя е единственият видим остатък от някогашното китно село Запалня и се е превърнала в мощен символ на изгубената памет. Историята на храма е пропита с човешка съдба. Построен е през 1895 година с труда и средствата на местните жители на най-високия хълм в селото. Стените му са били изографисани, а на една от тях са били изписани имената на 32 местни мъже, загинали във войните за национално обединение. През 1965 година, когато водите на новопостроеният язовир започват да заливат долината, църквата е потопена заедно с цялото село. В един последен акт на съхранение на вярата и паметта, местните хора успяват да спасят иконостаса и камбаната, пренасяйки ги в църквите на съседни по-щастливи села. Църквата е само върхът на един невидим подводен свят. На дъното на язовир Жребчево лежат останките не на едно, а на 3 села. Жребчево, което дава името си на язовира, Запалня и Долно Паничарево. Това е човешката история зад бетона и водата, разказ за хиляди хора, насилствено изселени от родните си домове, за загубени имоти, гробове и спомени. На хълм близо до църквата все още може да се намери паметна плоча, чийто лаконичен надпис носи огромна тежест. Село Запалня, заселено 15 век и селено 1962 година. Това е епитафия не за човек, а за цяло едно изчезнало селище. Визуалната сила на потопената църква идва от нейната постоянна промяна. В зависимост от нивото на язовира, тя може да бъде изцяло на сухо, достъпна за разходка, наполовина потопена като венециански дворец, или пък от нея да се вижда само самотният кръст над водата. Тази променливост я превръща в жив паметник на паметта, която ту изплува на повърхността, ту отново потъва в забрава. Мястото е магнит за фотографии и пътешественици, които търсят усещане за безвремие, особено по изгрев и залез, когато лъчите обагрят руините в меки меланхолични цветове. Язовирите по поречието на река Тунджа, като Жребчево, разказват историята за човешката цена на прогреса. Тяхната мистика не идва от древни природни легенди, а от погълнатата съвременна човешка история, превръщайки ги в мълчаливи свидетели на жертвите, направени в името на модернизацията. Водата пази нечий сън, във всяка вълна гори спомен от светълден. Лунен лъч в дълбина рисува икона от злато в нощта. Риби танцуват сред руини, души без дом във вечна тъга. Камбана под вълните звънти, водата пази нечий сън. Във всяка вълна гори спомен от светъл ден. Лунен лъч в дълбина рисува икона от злато в нощта. Риби танцуват сред руини, души без дом.
Докато Жребчево пази спомена за села от близкото минало, язовир Копринка, разположен в сърцето на Розовата долина, крие далеч по-древна и мащабна тайна. На неговото дъно лежи българската Атлантида, останките на Севтополис, великолепната столица на Одрийското царство, основана от великия тракийски цар Севт III около 320 година преди новата ера. Историята на откритието е също толкова драматична, колкото и съдбата на града. Той е открит напълно случайно по време на строителството на язовира, тогава носещ името Георги Димитров, в периода 1948-1954 година. Археолозите под ръководството на професор Димитър Димитров провеждат спасителни разкопки и бързо осъзнават, че са се натъкнали на нещо изключително – единственият цялостно проучен тракийски град на територията на България. Разкопките разкриват един забележително добре планиран и богат град. Севтополис е бил защитен от яка крепостна стена, имал е агора, централен площад, канализация и е бил разделен на квартали. В центъра му се е издигал укрепен царски дворец, който е функционирал и като светилище на кабирите, а в близост е открит и храм на бог Дионис. Открити са хиляди монети, сечени в самия град, изящна гръцка и местна керамика, златни накити и богато оборудвани гробници, в които тракийската аристокрация е била погребвана заедно със своите коне. Всичко това рисува картина на една високо развита и богата цивилизация, далеч от популярния образ на траките като диви племена. Тук темата за съзиданието срещу унищожението достига своята кулминация. Въпреки огромното историческо и културно значение на Севтополис, държавата взема спорното решение строежът на язовира да продължи и през 1955 година водите на река Тунджа завинаги поглъщат древната столица. Историята обаче не свършва до тук. През 2005 година българският архитект Жеко Тилев представя амбициозен и вдъхновяващ проект за възкресението на Севтополис. Идеята е да се изгради масивна кръгла стена в средата на язовира, която да огради руините, след което водата вътре да се пресуши и градът да бъде реставриран и експониран като уникален музей на открито, достъпен за посетители с лодки. Проектът получава световно признание, но за съжаление до ден днешен остава нереализиран. Така под спокойните води на Копринка лежи не само един древен град, но и една модерна мечта. Мечта за бъдеще, в което можем да поправим грешките от миналото.